Сега ще дойде. Видеото е почнато. Как това работи? Like a boss. Той е секси. Той е тигър. Между другото казва се тигър. Казва се тигър. Тигърча! О, трябва да му направиш по-добро. Има ли лаго червило? Много е такъв. Чакай ти. Виж ма. Чакай колко е дълъг само. Ще ме плеснеш краката на тигъра. О, вижте. Я съм отнето от камерата, вижте колко е як. Кажете здравей. Дай го цуна. Яна! Завиждайте му. Има вкусна сол. Сега ще ти да си смажа филе с маргарин. Не се целува хубаво.